Тук има едно малко прозорче. И те ритнаха и двамата, и с това малко прозорче как ритнаха. Аз посегнах при тропата веднага да запала лампата. Те ми хванаха ръцете и ме повалиха на земята, починаха да ме ритат. Никое дете не трябва да вижда майка си в такова състояние. Ритали са я, в главата са я били, влезнали са в мазето, разтворили са лозарска ножица и с острието са я боцкали, повикала, затискали се устата, влачили се по стълбите да я върнат навътре. Заключена е, значи боя е бил на изток, защото синините сега почват да излизат още повече. Да, те в деня, когато ги регистрирахме съдебна медицина, не беше така видимо. Сега излизат още повече синини. И какво за три стари мобилни телефона, орехи и вино? Еми, те са поискали, всъщност това е групата, която е извършила ремонт на навеса на Сайвана. И те са поискали да даде стотачките, с които е платила, ще дадеш от уния пари, с които плати ремонта. И вече всичко е било разхвърлено вътре, тя е поподредила стотачките и да им даде ракията, която, с която ги е почерпила, докато са извършвали ремонта. Става дума за грабеж, извършен при условията на опасен рецидив, тъй като и двамата извършители са осъждани многократно, особено единия многократно са съдени. Мисля, че един беше преди 2 години издаден от затвора. Пак за грабеж. И така, въпреки всичките трудности, успяхме да стигнем до изключително положителен резултат. Разкрити се, задържани са лицата. Това, което се иска чисто полицейски от нас, е свършено до момента.